тимовете на Берое и Лудогорец. От една страна, Старозагорци като един от петте отбора, които са с двуцифрен брой точки от началото на новата кампания в FBET Лига. От другата страна, Лудогорец, който е насочил главното си внимание върху случващото се в Европа, но пък продължава да бъде единственият елитен представител, който е взел победа в всяко едно свое излизане по трените в България през новата кампания. А така че предпоставките за качествен, интригуващ и завързан двубой са на лице. Да видим кой ще бъде краен победител. В близък план съдийската бригада, ръководена от Владимир Вълков, Илян Капарашев и Георги Дойнов, който в този момент ще бъде награден, след като записва матч номер 200 като арбитър в елита на българския футбол. Четвърти арбитър на срещата ще бъде Петър Кузев. На системата ВАР пък ще помагат Радослав Гидженов и Георги Стамбуджиев. Берое продължава да събира точки от началото на кампанията, но продължава да бъде неубедителен у дома, все още без гол пред тези фенове. По таязмото, ето ги избраниците на Хосе Луисачиари, където очакваме на вратата да действа Артур Мота, а пред него да има петима в отбрана. Те ще бъдат Уиер Сариеги, Хуан Пабло Салмони, Франко Рамос, Лучано Сквадроне и Енцо Еспиноса, който заменя Жорди Говея в средата на терена, Стефан Гаврилов и Сегундо Пачаме по фланговете. Помощ ще дават Винисиус Белоти и Хуан Капинеда, едно от най-горещите имена, що се касае до Зарали, а на върха на атаката ще бъде Сантьяго попрякор кошмара Годой. Две промени, които прави наставника на домакините Хосе Луисачари в сравнение с победата над Крумовград в предходния кръг. Както вече споменах, един от най-постоянните играчи на Зарали в последните две кампании, Жорди Говея, футболист, който носеше и капитанската лента, не е в титулярните 11, той дори не е в групата за този матч. А с това идват и все повече съмнения за евентуален негов трансфер. Каро Салгара също отстъпва своето място и от състава, и от групата. Какво избира Захари Сирако за третия си матч начело на Лудогорец като треньор? На вратата е Серджио Пат, в защита Слак Фон Витри, Оливия Вердон, Едвин Куртулуш и капитан Антон Недялков. Яко Пютровски с роля по-назад в средата на трена, заедно с Ивайло Чочев. Пред тях ще бъде Тодор Неделев, който днес играе своя матч номер 250 в елита на българския футбол. По фланговете Кайо Видал и Рик Джонатан, на върха на атаката Ролан Крус. Четири промени за Захари Сираков в сравнение с двобой, който Лудогорец изигра в четвъртък вечер в Разград срещу молдовския Петро Куп. Матч от плейофната фаза на втория по сила клубен турнир Лига Европа завършил с убедителна победа на Лудогорец с резултат 4-0. И въпреки четирите промени, които прави Захари Сираков, изглежда сякаш вариативността, качеството, класата за пореден път е едно от основните оръжия на българския шампион. И те излизат с солиден тим срещу Берое. Начало на двубоя. Аз съм Никола Крънчев и ще бъда ваша компания в следващите 90 минути. Вердон през центъра. Чочев към Неделев с едно докосване. И всъщност Яко Петровски беше това. Фон Витри не рискува. Връща чак към Сержо Пат, който пък беше избран за играч номер 1 на месец юли. Според феновете на Лудогорец, гласували в анкетата. Чочев. Добро пространство за удар на Ивайло Чочев. Топката. Руан Крус в малко по-задна позиция иска и получи топката. Тръгва на комбинация с Неделев. Не се получи двойното. Страничното хвърляне ще бъде в полза на домакините. По-малко от 10 минути остават до края на първата част, като добавим и може би минимално добавено време заради няколкото накъсвания на играта. Ако Берое се оттегли на почивката при подобен резултат, при равенство, но това ще бъде прието като успех. Yeah.
Рик Джонатан. Неговата взривоопасност, топка в крака, може да донесе проблеми за защитата. Сега обаче Руан Крус с индивидуалните си действия си спечелия го в удар. Четвъртия го в удар за гостите, нито един за домакините, но все още. Добърсен успява да създаде опасност. Тук тя обаче дойде след удар с глава на Яко Пютровски. Прекрасно подаване. Страхотно извисяване във въздуха от поляка и истински късмет за Бероя. Атаката на Лудогорец продължава с още едно подаване. Рик Джонатан ще стреля от въздуха. Без успех. Тодор Неделя владе. Може ли Лудогорец да акумулира успех от този импулс след удара в гредата? Към момента не. Сантьяго Годой. Великолепен при играта с гръб към вратата на опонента. Отново запази владението. Авантаж от Владимир Вълков. Франциско Политино. Неговата сила е в това да се надиграва един на един. Запази топката и праща подаване към Енцо Еспиноса. Фон Витри обаче добре се върна. Грешка! Без да бъде по какъвто и да е начин заплашителен. Финален сигнал за първата част на Владимир Вълков. Нулево равенство между Бероя и Лудогорец. Огромна доминация. Хуанка Пинеда и Франциско Политино по фланговете и Сантьяго Годой в предни позиции. Футболиста, който приковаваше най-сериозно внимание от бранителите на Лудогорец, без никакво съмнение. Захари Сираков да може да менажира физическото ниво на всеки един на свой футболист, така че всички те да бъдат готови. Пютровски залъга, че ще стреля с десния крак. Топката на левия му. Сега стреля! Тодор Неделев над вратата. Твърде малко бяха подобни шансове пред осмицата на Лудогорец през първата част, защото знаем, че получили топката той на левия си крак фронтално срещу вратата. Това винаги носи опасност. Слави се с точен мерник Тодор Неделев. Този път обаче, търсики далечния гол, не успя да преодолее Артур Мота. Хуанка Пинеда, по-скоро тихо по време за него. Свикнали сме фойерверките от Пинеда да идват в атаката на тима. Сега открадната топка. Това изглежда опасно. Политино стреля в гърба на Куртулуш и пропилява добра възможност. Пред Берое Русев в вътрешността на терена. Фон Витри владее с пас към Пютровски. Меко подаване с левия крак от поляка. Пада футболист на Лудогорец в наказателното поле, претендирайки, че е бил задържан Владимир Вълков, така че следва да разберем неговото решение. Но то ще бъде за Дуспа. 11 метров наказателен удар за Лудогорец. 18 минути след началото на втората част и жълт картон за Ойер Сариеги. Провинили се футболист. Която със сигурност носи и щастие и позитивни емоции за Хосе Луиса Чиари. Със сигурност Ер Сариеги задържа своя опонент. Със сигурност това не би следвало да бъде достатъчно добро решение от Сариеги, предвид факта, че и топката за Спас Делев изглеждаше трудно. Спас Делев беше с гръб към ситуацията, дори да беше стигнал от топката. Щеше да бъде трудно продължението. О, обаче биха се запитали дали това е достатъчно, за да бъде отсъдена Дуспа. Към момента обаче решението на Владимир Вълков след преразглеждане на ВАР е факт и Лудогорец получава великолепен шанс не само да отправи първия си точен удар от началото на този матч, и да вкара топката на вратата на Бероя. Тодор Неделев в матч номер 250 в българския елит може да даде така нужния, така ценния аванс на Лудогорец. Неделев срещу Мота. Ключов момент. 20 минути след началото на втората част. Засилва се Тодор Неделев. Безпогрешен 1-0 за Лудогорец. Никаква възможност за по-добра реакция от Артур Мота.
Безпогрешно изпълнение. Топката отнета. Това дава възможност за атака. Имаше задържане. Авантаж. От Владимир Вълков. Подаване към седмицата Сагардия. Той стреля греда за Берое. Серджио Пат обаче отново показва високата си класа. И може би, само може би, да запази трите точки за Лудогорец. Не бяха чак толкова често използван прием тези удари от далечна дистанция от състава на Косело и Сечари в днешни. Петте добавени минути. Ще има ли възможност за последна атака? Не. Това е решението на Владимир Вълков по този начин. Завършва неделната програма в 6-ти кръг на FBET Лига. Лудогорец оцеля